Русенският университет ще се включи в Европейската нощ на учените с серия от инициативи. Събитието ще се състои на 27 септември. В България форумът се организира от 2006 година, като всяко издание е със специфична тематика. 2006 година започва с физика и технологии, 2007 археология и история, 2008 година биология, химия и екология, 2009-та астрономия, след това наука и индустрия за 2010-та, 11-та е химия, 12-та е иновации. Тоест всяка година има някаква конкретна научна тематика. И в тази година, 2013-та, мотото на Европейската нощ на учените е тръгълникът на знанието и европейското гражданство. Иновация на новия век е един от конкурсите, с които Русенския университет ще участва в нощта на учените. Предвижда представянето на иновативни идеи и иновативни разработки, които могат да бъдат предложени както във вид на макети, мостри, така и в описателен вид, в постери, фотоси. Конкурсите ще стартират още сега, от днешния ден, и фактически до 20 септември желаещите да се включат ще могат да представят своите разработки. Ще има и конкурс за есе с тема «Моето най-важно право като европейски гражданин». В рамките на нощта на учените Русенския университет ще открие Академия за скрити таланти и ще организира дискусия за иновациите. Кулминацията ще бъде съвместна инициатива с общината в подкрепа на кандидатурата на Русе за културна столица на Европа през 2019 година.